Спазват ли се мерките срещу коронавируса? Контролът се затяга. Кои са критичните области в страната? Има ли нужда от нови мерки, които също да не се спазват? Цвета Караянчева остава председател на Народното събрание. Парламентът отхвърли искането на опозицията да я отстрани от поста. Оставка на президента на Киргизстан на фона на масовите протести след оспорваните избори на 4 октомври. Всички политици да си вървят. Ние подкрепяме Съдир Джапаров, който идва от народа. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер! За пореден ден рекорден ръст, 819 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие. При оздравелите също има ръст, те са 350. Направени са близо 6000 теста, като процентът на заразените от изследваните продължава да расте. В отговор на въпроси ще има ли нови мерки в страната заради рязкото увеличение на новите случаи, здравният министър каза, че хората първо трябва да се научат да спазват сегашните мерки. Мерките срещу коронавируса у нас не се спазват. Затова здравни инспектори и полицаи тръгват на лов за нарушители. Търговски обекти, молове, нощни заведения и нощни клубове. Контролът ще бъде засилен. Здравните власти ще издават предписания и ще следят дали са спазени. Ако тези предписания не бъдат изпълнени, следва затваряне на съответното заведение за неспазване на изпълнение на предписанията на РЗИ. Такъв е законът и той ще се спазва от всички. Нови противоепидемични мерки на този етап не се предвиждат. Ако хората не вярват на мерките, които са към момента и не ги спазват, то ми кажете, има ли нужда от нови мерки, които също да не се спазват. В областите Благоевград и Търговище е отчетена заболеваемост от над 120 на 100 000 души. Здравният министър призова да не се пътува до там, ако не е наложително. Излишното пътуване до там би довело до разпространяване на болестта и сред другите области. Страната ни е на четвърто място в Европа по ръст на новите случаи през последните две седмици и вече сме на 22-ро място в Европейския съюз. Тази картина толкова бързо може да се промени, ако не се спазват мерките, че не би следвало да я приемаме като някаква даденост. 172 ученици и 165 учители са дали положителни проби за коронавирус от началото на учебната година. Образователният министър призова учители и ученици да спазват мерките в учебните заведения. Ако те се спазват, имаме всички шансове учебната година да бъде над 97-98% присъствено. Вълчев очаква влошаване на ситуацията в училищата с появата на грипа. Той ще препоръча на училищата да отложат екскурзиите. В Търговище отнеса в сила по-строги противоепидемични мерки заради увеличения брой заразени с коронавирус в областта. Болницата е в колапс, напускат лекари, а пациенти с COVID се пренасочват за лечение към здравните заведения в Омуртаг, Варна и Попово. Свободни легла в болницата в Търговище няма, а медиците са на ръба на силите си. Двамата инфекционисти са подали молби за напускане. Ние оставаме безинфекциозно отделение. Там са реанимационните ни легла, където всъщност са интубираните пациенти и идват на огнища. Много са, повярвайте. Ние сме като фронтова линия тук. Нещото, което е също толкова важно, е тоталния бърнаут. Хората са изморени, изтощени и вече дори парите не ги интересуват. Те обаче и не достигат. За да осигури защитни облекла, болницата не е превела аванси на медиците. Ние си плащаме и PCR тестове. Ето е фактурата, тя за месец септември 4920 лева. Системата поне в този регион е пред колапс. От страх да не се заразят, лекари отказват на хора с коронавирус, които се лекуват вкъщи, да им правят манипулации. За да излязат от COVID-кризата, жителите на Търговище казват, че ще ограничат пътуванията си. Ограничението за пътуването обязателно си помогли, особено уния, които ходят, правят си някакви изкурзийки, без да се съобразяват, че оттам могат да извлекат някаква болест. Трябва да се пазим от чужди хора,
да нямаме гости. Здравни инспектори заедно с полицейски служители проверяват спазват ли се противоепидемичните мерки в заведенията. Основното нещо не е да затваряме градовете, да спираме заведенията, дискотеките. Много вероятно е да излезем от червената зона след една седмица, защото аз смятам, че моите съграждани са достатъчно отговорни хора и след като вземат тези мерки, ние ще излезем от тази червена зона, сигурен съм. Жителите на област Търговище остават рискови за Германия, която настоява за задължителна карантина и отрицателен тест до 72 часа след тяхното влизане на немска територия. 53 са новозаразените с COVID-19 за последните 24 часа в област Благоевград. За сега в болниците в града все още има свободни легла, въпреки че броят на настанените се е повишил с 25%. Директорът на болницата в Гоце Делчев поиска да бъдат разкрити още 12 легла, защото всички 40, с които разполага лечебното заведение в момента, са заети. С положителни PCR тестове от днес са и 17 артисти от ансамбъл Пирин. Очакват се резултатите и на други техни колеги. Здравният министър призова да не се пътува до Търговище и Благоевград, защото това са двете критични точки в момента. Политиката от изминалия ден, след повече от 4 часа дебат с 126 гласа, беше отхвърлено искането на БСП и ДПС, председателят на парламента Цвета Караянчева да освободи поста. Тя остава на мястото си с подкрепата на управляващата коалиция, Воля и част от независимите. Мотивите на опозицията: Караянчева не спазвала конституцията, уронила престижа на Народното събрание и превърнала го е в придатък на Бойко Борисов. Уважаема госпожо Караянчева, моля заемете вашето място, мястото на председател на 44-то Народно събрание. Отхвърлянето на оставката премина без дебат по същество, с размяна на остри реплики, принизени до лични нападки и предимно обвинения в уронване престижа на Народното събрание от председателя Цвета Караянчева. От БСП и ДПС акцентираха върху нейни изказвания и поведението й. Госпожа Караянчева слага петно върху авторитета на Народното събрание. Абсолютно недопустимо е изказването. Когато не харесваш магистралите или не харесваш строителството на Бойко Борисов, цитирам, ходи пеша бе. Това е обида към българския народ. Да забравиш или да пренебрегнеш, че си председател на парламента в парламентарна република и да се изявяваш като квартален партиен функционер, означава да извършиш политическо престъпление срещу републиката и това историята няма да прости. Упрекнаха и още, че не е подала оставка, когато изтече запис предполагаемо определение за нея, изречено от Бойко Борисов. Това предизвика Обединени патриоти да реагират. Превръщат и председателя на Народното събрание в мъченица в момента. ДПС имаха пълен монопол в Кърджали. Крепостта им. Пълни мандати на ДПС. Така ли е, колеги от ДПС? Така е. Появи се тя и от 2009 година, какво стана? Взе, че стана депутат от Кърджали. От ГЕРБ определиха дебата като политическа пошилка с наближаването на предстоящите избори. Видяха в действията на БСП и ДПС опит да се доберат до власт, а не наистина да отстранят председателя на парламента. Имам една лоша новина за вас. Няма да стане. Цвета Караянчева ще бъде председател на 44-то Народно събрание до края на месец март следващата година. Защото оценяваме качествата ви, уважаема госпожо Караянчева, които притежавате и умението да ръководите този парламент. Председателят на парламента призна, че тежко е приела злорадството заради предполагаемото изказване на Бойко Борисов по нейния адрес, което той отрича. Признавам, че имаше моменти, когато на самата мен ми се искаше да изчезна. Направо да скоча от някоя канара от Родопите. Не съм безгрешна и никога не съм твърдяла това. Благодаря на тези от вас, които казаха хубави думи за мен. Искам да благодаря и на коалицията БСП-ДПС, че ми дават възможност да се защитя от парламентарната трибуна и така да отговоря на синхронизираната им атака. Защита да си Караянчева завърши с думите, че нейната чест не е функция на оценката на БСП и ДПС.
Другата голяма тема от Народното събрание днес. За първи път обвинител номер 1 направи отчет за дейността си в залата на парламента за първите 8 месеца на годината по искане на народни представители от опозицията. Повече от 2 часа Иван Гешев отговаря на депутатски въпроси. През това време пред сградата имаше протести с искане за неговата оставка. Николай Минков за изслушването. Спад на телефонните измами с 95%, на битовите кражби с 22%, на грабежите с 19% и на моторните превозни средства с 13% отчете главния прокурор. Той даде информация по знакови досъдебни производства срещу издирвани с червена бюлетина бизнесмени. Гешев обясни, че премиерът Борисов 3 пъти е давал обяснение по преписката за аудиозаписи и снимките от спалнята му. Българската прокуратура ще разследва всеки, който е нарушил закона, независимо дали е полицай или протестираш. Дали е социално слаб или е милиардер, дали е министър или дребен чиновник, дребен чиновник в президентство. И ние не правиме разлика и нямаме двойни стандарти. От левицата обвиниха Гешев, че се крие зад статистиката, за да не даде конкретни отговори. Ние искаме вашата оставка и няма да подкрепим доклада, защото то е много статистика без конкретни отговори на важни за обществения интерес въпроси. Не са ли готови експертизите на записите, снимките, чекмеджето с парите, които обявихте още преди месеци, че правите? Колко време е необходимо, за да отговорите на българското общество, автентични ли са? Управляващите не се съгласиха с левицата и призоваха да бъде подкрепен доклада. Днес в тази зала многократно се чуваха призиви за оставка. Смятам, че ще бъдат безплодни. Не вие избирате главния прокурор. Това го прави Висшия съдебен съвет и той 2 пъти потвърди своят избор. И този избор беше легитимиран с указ на държавният глава, президентът Румен Радев. Пред депутатите главният прокурор заяви, че в дейността си се ръководи само от конституционните си правомощия. Българската прокуратура няма да позволят да бъдат въвлечени в явно развиващата се вече политическа предизборна кампания. С 117 гласа за, 61 против и 1 въздържал се, парламентът прие отчета на главния прокурор. 99-ти ден на протести в центъра на София. Демонстрантите се събраха на традиционното си място, площадът пред президентството, за да поискат оставката на министър-председателя Бойко Борисов и главния прокурор Иван Гешев. Към протестиращите се присъединиха и студенти. Те заявиха, че като информирани будни граждани са дошли да заявят позицията си. Убедени са, че по този начин се борят за своето бъдеще, като подчертаха, че нито една нация не може да просъществува без млади и образовани хора. Протестиращите шестваха до Орлов мост и блокираха временно движението там. В Брюксел лидерите на страните от Европейския съюз се споразумяха да продължат да преговарят с Великобритания за сключване на търговско споразумение. В срещата участва и премиерът Бойко Борисов. Той имаше срещи в централата на Европейската народна партия. Разговаря и с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за зелената сделка и плановете на Брюксел да намали вредните емисии въглероден диоксид с 55% до 2030 година. Според Борисов, българските разчети са били за намаление с 40% и това е пределът на страната ни да се справи със собствени сили. България е против разделянето на Албания и Република Северна Македония при започване на преговори за членство в Европейския съюз. Това заяви българският външен министър Екатерина Захариева след срещата си с изпълняващия длъжността министър за Европа и външните работи на Албания Гент Такай. Захариева гарантира, че страната ни ще подкрепи европейската перспектива на Албания и подчерта, че повечето от реформите и условията на Евросъюза там са вече изпълнени. И двамата министри определиха свързаността, транспортната и енергийна като съществен фактор за развитието на двустранните отношения. Захариева благодари на колегата си за признаването на българското малцинство в Албания и подчерта, че албанските граждани с български произход винаги са имали ключова роля в обществения живот на страната. Президентът на Киргизстан подаде оставка на фона на масовите протести след оспорваните избори на 4 октомври. В
публикувано обращение Сооронбай Жээнбеков пояснява, че иска да избегне ескалацията на напрежението и проливането на кръв. Преди това той назначи за премиер освободение от затвора бивш депутат Садир Жбаров. Жээнбеков е третият държавен глава на Киргизстан, свален от протести за последните 15 години. До днес Сооронбай Жээнбеков отказваше да подаде оставка, докато протестиращи се канеха да тръгнат към охраняваната от войска резиденция. Той беше принуден да размисли и обясни мотивите си така. Не съм се вкопчил във властта. Не искам да остана в историята на Киргизстан като президент, пролял кръв и стрелял в собствените си граждани. Жээнбеков предупреди за опасност от сблъсък между демонстрантите и силите на реда и употреба на оръжие и призова всички да не се поддават на провокации. След 10 дни на бурни протести с нахлуване в парламента за вземане на институции и множество оставки, обстановката остава взривоопасна. В столицата Бишкек се събират привърженици на новия премиер. Всички политици да си вървят. Ние подкрепяме Садир Жапаров, който идва от народа. 30 години ни лъжат. Киргизите също искат да живеят добре. Президентските пълномощия трябваше да поеме председателят на парламента, но той също се оттегли. Така начело на държавата временно се озова новият премиер. Не е ясно кой в крайна сметка ще поеме контрол над бившата Съветска република, която запази тесни връзки с Москва. Проверка след подаден сигнал на експерти на Министерството на земеделието установи нерегламентирано отглеждане на свине. Нарушенията са в два обекта на един собственик в Софийското село Равнище и Сливенското Злати Войвода. Фермата в Равнище е регистрирана като лично стопанство, а другата като фамилна. В нея може да се отглеждат 220 животни, а проверяващите са открили 565. Собственикът ще бъде санкциониран, а проверката продължава. Нарушена биосигурност. Както знаете, това е основно от миналата година във връзка с сложната епизотична обстановка, африканската чума. Компрометираната биосигурност е нещо, което може да окаже много сериозно отражение върху самата ферма и евентуално за продихване на заболявания. Също така има и съмнения за изхранване с кухненски отпадъци, както и нерегламентирано клане. Започна вторият курс за професионално обучение на парамедици по идея на Българския червен кръст. В продължение на година курсистите ще преминат през три модула, в които ще се запознаят с теорията и практиката в професията. В края на курса всеки от тях ще има дежурства и стаж в Центъра за спешна медицинска помощ в София. Петър Калудов е един от 8-те реализирани парамедици от първия курс на Червения кръст. Преди това е шофьор на линейка, но решава да се преквалифицира. Вече 4 години спасява човешки животи. Ходихме с линейките по адреси, имахме възможност да видим абсолютно всичко. От адреса с линейката, през шокова зала, приемането на пациента, реанимация и така нататък. Петър взима пример от родителите си, които са лекари, но черпи опити от професионалистите в ВМА. Днес работи в една от бургаските болници, но дори в условия на епидемия страхът е изместен от желанието му да бъде полезен на хората. Днес по този път тръгва и Емилия, за да следва неосъществената си мечта. Живее в Италия, където гледа болни хора. Когато разбира за курса, прекъсва договора си там и се връща в България. Случаите, които имах там, ми доказаха, че това е една много важна професия и едно много важно знание, за да можеш да помогнеш адекватно на човек, който е в нужда. Наистина в медицината първите минути при тежко произшествие особено са изключително ценни за спасяването на човешки живот. Сега на фона на COVID, пандемията, лекари няма в отделенията и тези хора биха помогнали да запълнят нишата в спешността. А бъдещите парамедици са категорични, че когато натрупат необходимия опит и работят с желание, резултатите няма да закъснеят. Това е финалът на емисията ни. Останете със спортните новини. Илия Ненев, спокойна вечер.